Директорът на Интерпол предупреди, че терористи подготвят атаки по-големи от нападенията в Париж. Това стана в интервю пред германски вестник. Според Роб Уейнрайт, между 3 и 5 хиляди души са се върнали в Европа, след като са преминали обучение в терористични организации, предимно в Близкия изток. Нарастващият брой на тези хора е повод за голямо притеснение. Терористите не се придвижват с потоците от бежанци, казва Уейнрайт. Те се връщат в Европа поединично, но могат да провеждат нападения, след като се групират в отряди, както в Париж през ноември.